колона, а на другата колона е светеца преди Свети Марко да стане покровител на града, Свети Теодор Тирон. Свети Теодор Тирон е православен светец, който се почита от православната вяра, християнска вяра, но не от католиците, освен венецианците, които също си почитат и уважават Свети Теодор Тирон. Казват, че в миналото е имало още една трета колона, която е била отнесена от бурите и е паднала в водите на Венецианската лагуна. Сега не съществува. Тези две колони всъщност са показвали и мястото, където са се извършвали екзекуциите на провинилите се. Затова местните венецианци не обичат да преминават между двете колони, защото смятат, че не е на добре. Отляво на колоните се вижда и библиотека Марчиана с богата колекция от ръкописни книги, също така и много, които са печатани, но са